Аз съм вашият духовен учител Марти. Добре дошли в моята медитация, където заедно ще се научим как да открием истинското си и неподправено, дълбоко заровено в себе си аз. Първата стъпка, която ще трябва да изпълним, е да пречистим главата си от всякакви мисли. Без значение дали добри или лоши. Следващата стъпка е, че след като успяхме да постигнем мир с главата си, е време да направим същото и с тялото си. Сега затворете своите очи и се представете едно огледало, чрез което да се вгледате в себе си.